Akaya gilia vela Taro emo pe pralege O Hristo džabaza O blago i o toni O nakazateli O Julijan O slave o mitko O ceci o nakazateli O Petar Kalašnika Ами те вали, грами на Христо джабаза, пак му върви. Всичко му е кешка и саредаран, ледар вали грами. На емотигара, лес крепела си номер едно. Анди Бари, България вали, грами на благо. На казетала на Ибареге, Андогар иска ефтино, лео ефтино. Тут мо правил Христосар ту ме дар дарана за най-мощния кон араб леле, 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 лоли грами на емо Калашника галвеви. Той е човека канадикен тут мокал емо осен на казетала на Ибареге Андогар искар. Той е човека канадикен тут мокал Христо джабаза мударлен мо Дар Христосар тут е нанай всичко сам постигнал, сам се издигнал, вали грамина. Христо джабаза пак му върви. Всичко му е кеш запали. Мерцедеса брат ми цеци за най